Искате ли да направим нещо революционно? Да се обадим на Иво и да ни каже каква е класацията към момента и кой води в реално време. Ми не знам, дай телефон. Иво! Иво! Иво, тото от скандал е, брат. Кажи бе, тото. Ски, какво правим, брат? Гледаме в момента номинациите. Искам да влезнеш в панела за гласуване и да ни кажеш реално кой води. Обаче, обаче ние ще... Аз ще казвам кой според мен е... Ще спечели, според мен. Да. А ти ще казваш кой води. Айде, отвори. Дай ми дам една секунда, че тук ще влизам. Това е революция, момиче. Да, никой не прави. Това е революция. Така, албум на годината. Да. Аз казвам Fire. Ми не. Ендо. Второ действие, това води. Ендо, втория е Fire. Аз казах Бобо. Добре. А кой е втори? Втория е Тилката, третия е Fire, четвъртия е Бобо и петия е това, Mastermind. Ба, браво! Виж, виж. Значи, Ендо... Всичко е супер различно от това, което не си мисля. Да, бе, човек! Добре, да, давай натам. Следващата, брат, е песен на годината. Кажи ни как Ендо, са от 1 до 5 от тебе. Ендо Тяло, 100 кила Чичи Ричи, Били Хлапето, което според мен е най-добрата песен и трябва да стане песен на годината. Били и Демо. И тя е. Първата песен и втората е вашата. Добре, да, значи... Да, бе, аз мислих, че вашата е първа. Да. Ние още не сме казали на хората да гласуват. Да, всъщност. Да, ние не сме и казали, че участваме в номинации. Тоест, първа песен е Били Хлапето, втора е Скандал, аля е? Да, да, втората е Скандал, третата е Килата. Килата, Ендо и Геренков. Най-добър рапър 2020 година. Да. Ндое. Да. Ф.О. Дим 4-ол. Д-3-мо. И Фире. Сега, аз ще кажа, стой. Стой. Като ми казваш какво се случва тогава за албум, предполагам, че първи при това положение ще е Ендо. И то е първи. Втори ще бъде Фире. Не. Значи Димо. Дим 4-ол. Димо е, да. После трябва да е Фирето, Демо и Фо последен. Да. Thank you, baby. Ей, ако щете, вярвайте, това е, абе, това е реално. Добре, давай натам. Следващата е група. Най-добра група. Това е унизително. Така, първо, аз смятам, че най-добрата група тая година, нали, като неща, които са случили, пуснали и направили, за мене най-ползотворно беше за ACBG. Аз харесвам най-много ACBG от цялата група. Аз първо, аз и лъчо не сме фенове. Брат, обаче ще ти кажа... Реално как? Да, абе, вие водите след това Съюза. Точно така. Аз така предполагам, че трябва да сме Скандал, Юс, 5 O'Clock, KCBG и Дай Лео. Как влезна в алгоритъма много бързо от първия от албума и вече хвана алгоритъма. Ама човек, те хората не гласуват, абе, за KCBG, защото са малко популярни, а те... Да. А пак те всъщност са, абе, са много добри нещо, което аз го обяснявам. Точно така. Години, че те правят... Факт е и ти не са хора, много пускаш за тях. Сега ще го агитирам, хора, отидете, слушайте повече песни на ACBG, чуйте нещата, аз спокойно мога да го заявя с ръка на сърце, че трапа в България започна от T-Lay. И го казвам, защото T-Lay ми е пускал на OMV-то в Бургас трап песни 5 години преди изобщо тук да излезне Панда Панда и каквото да било. Да. И му казах, какво е това, как се казва това, той ми не знам, братле, не знам какъв стил е това. T-Lay. Абе, то, помниш ли си го как, как изкочи като младия Кит Къди с луна шапка? Именно! Именно. Младият Кит Къди, едно към едно T-Lay. Така че аз мога да кажа, че създателите на трапа в България са ACBG и още не са оценени. Хората отидат да ги видят. Ето, ние се мъчиме и по всякакъв начин показваме тяхното творчество, но феновете са... Което е страхотно. Така, най-добро MC влизаме, бро. Окей, давай да влизаме. Така, Ивче, стой да ги прочита. Така, Вош МЦ. Да. Секта. Хомлес АЗ. Така. Атила и номер 42. Да. Реда ли да кажа? Кажи си първия, кое ще ти кажа? Според мен е най-добър е Секта, но първия е Атила. Ми, брат, не. За първи са гласували за Хомлеса. Хомлес. Втория е Секта, третия е Атила, четвъртия е Лош и 42 е последна.
Не, това не ме очудва, защото хомлеса удари, рамо му удари яйцо и те в момента, и всичко, да, в момента му знаят името. Ай, момчето, да, между другото е много талантливо. Аз пък... А, ние не говорим за това, ние говорим, да, какъв е реда. Точно, сега преди малко си говорихме, че според мен ACBG са много талантливи, но говорим какъв е реда. Всички си мислят, че знаят, казвам ви, наградите са много интересни. Това е много, това е много. И сега нищо, ние в момента почти... Това трябва да го правим всяка година. Да. Ние почти нямаме реклама в момента. Ние дори не сме пуснали реклама, искам да ти кажа, че ние само пуснахме сайта и виждаме, че почва да се гласува. Дори повечето артисти не са си качили, защото още нямаме дата. Още не съм, защото не знам какво да им кажа. Да, а закриването ще бъде на наградите за гласуване една седмица преди да имаме дата. Ивче. Женско МС. Да, да. Най-добро женско мъца. Така. Така, отиваме на Анто Дивително. Йоко. Така. Дерана. Дерана? Дарена. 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 Много или малко. Но Дарена. Памел Андерсон. Така. И Гето Систа. Така. Нямам никаква идея, но предполагам. Йоко. Анта. Не. Гето, Дарена и Памела. Не, брат, гласували са за Анти. Първа? Е втора. Да. Антито тази година много дръпна. Кажи, да, как, да, е гласуването. Първо кое? Първо е Анти, втора е Йоко, трета е Памела, четвърта е Дарена и пета е Гето Систа. Ясно. Добре, значи имаме малка изненада тук, защото аз смятах, че Йоко ще е първа, просто заради името. Дарена там. Да. Така, братленце, и най-интересната част, най-добро R&B артистче от мъжки пол с пишле. Да. Тая година ги разделихме, защото имаше повече и мъже, така, и жени, затова. Ивче, да, изпълнители са Искрата, Болбо, Вензи, Геста и Евгений Димитров, предполагам. Така, ред, казвам ти реда. Да. Болбо. Не. Искрата, Болбо, Вензи, Евгений, Геста. Ми, брат, тук се гласували за Бобо, Искрата, Вензи. Това е тия челната тройка. Другите двама са равни гласове и без значение къде ще ги сложи. Ски как гледат? Не, търпение да разберат какво става. Да. Добре, давай натам да чуваме, да видим другите бързо. Най-добро женско. R&B. Да. Най-добро женско R&B. Прея, Гери Никол, Дара Якимова, Криси, ето я там. Асенова. А, ето е долу. Кристиана Асенова и Моника Колева. Извинявам се, бяха те написали си, а ти си са. Да, няма проблем. Съжалявам. Така, реда, братле, е... Реда е Гери Никол, Дара, Криси, Прея, Моника. Не, брат. Прея... Вау! Да. Прея, Дара, Гери, Криси и Моника. Ивче, продължаваме натам с най-добър битмейкър мейнстрим. Поправи това жълтото тук. Така, Светлин Къслев, Бате Пешо, Тишев. Всичките са за Студио Бъстър. Рости и Мухаил. Реда да ти го кажа ли? Кажи ми го. А, това е много гадно, защото трима са наши, бате. Нали? Така, казвам. Светлин Къслев, Бате Пешо, Рости, Мухаил и Тишев ще го сложим последен, защото знаят само парчетата на търфът. Ми, брат, аз ще ти дам една изненада. Давай я. Къслев. Така. Тишев, Бате Пешо. Браво. Къслев, Тишев. Не, защото Тишев е направил повече комерциални неща от Бате Пешо тази година и то е едно единствено търфото. Не, има хора, които заради имената гласуват. Определено е нещо, което са анализирали музиката, значи, за година. Къслев, Тишев, Бате Пешо. Ръсти Мухаил, да. Това е. Да, и Ръсти Мухаил. Добре, Ръсти прави Боро. Мати поправя. Боро Криско, а Мухата прави Ендо. И нас колко е? Да, и Underground. И нас то така. Underground, аз сега видим сега какво става. Beat Maker. Worsta, Pez, да. Пешо Пеза, Madmatica, VRX и Роби. Да. Така, реда. Да. О, фак. Madmatic, Pez, Worsta, Роби, VRX е последен. Не, брат. Worst, Best, Mada, Roby и VRX. Стига, ни даже така сте ги наредили, ще кажеш, че... Чиска сме. Worst, Best, Mada, Roby и VRX. Да. Вау. Wow. Worst много гръмна тази година. Да. С албума на Тилката. Да, бе. Да, е верно. Верно, че... Безото направи много добри работи с неговите хора в Стара Загора. Мада ти е мада.
каквото и да говори. Юзабата, да. И воевала хората да видят, че не снима редактор, който няма лично мнение, а е много обективен. Да. И който знае кой какво е правил. Давай натам. Но вече е време да кажа, че аз не се занимавам, така че цялата вина пада на теб. Трап артист. Той сега стана напечено. Ако аз трябва да кажа, за мен е кой тук трябва да спечели, защото за мен Трапа ли? Underground, брат, са най-недооценени. Според мен комерциалните артисти да. Трябва да почнат да бачкат малко и с този тип хора, да. За да могат и те да излязат, нали, от Underground-а. Ивче, трябва ми дойдеш на гости да говорим на тия теми. Да. Но лично за мен е Роби Николов и Виа Рекс, двамата са супер млади, супер талантливи. Нямам представа кой е гледал рубриката на предаването рубката, което направи 5 различни битмейкера да. И един семпл. Брат, това е нещо, което се прави навънка. Тук в България има толкова консервативни хора, че не е истина. Аз помислим се сблъсквал като човек, който правеше рубриката върху битове на да. Имам не. Случай, в който това е една от най-силните ни рубрики върху битове на. Абе, хора съм отказвали, защото ги кана, примерно, в някакъв етап, или преди това съм поканил някой друг преди тях, което е страшен абсурд. Не е абсурд, бе. Скандал. А това колко е готино, абсурд скандал. Давай на трап артист група, Ивче. Ивче! Да. Влади Мъни, Мърда Бойс, МБТ, ACBG, МБТ. Тага. Реда е такъв. МБТ, Мърда Бойс, ТРФ, ACBG, Влади. Не, брат. Аре, бе. Мърда Бойс. А, пред МБТ. Да. Добре, окей. Мърдата, да. МБТ. МБТ, Влади Мъни. Аре, бе. Пред му. Да, МКТ. ACBG. Пак децата ACBG. Неоценени накрая. Те вече не са деца. Да. Проблема е, че вече не а са деца. А виж, хората така мислят и аз така мисля. Вече колко не е са деца, и си биджиш удар 30 така вече. Не 30 така, но не са деца вече. Ему е по-малко от тях, например. Да. Значи Мърда Бойс, МБТ, Влади, ТРФ, ACBG. Да. Да. Влади жесток рапор, много харесва. ТРФ-то не гласува, защото той... Той си не е пуснал да гласуват за него. Аха, ма не, те много артисти не са пуснали. Може би това да. Трябва да направим вече някаква лека агитация, защото виж, че са много интересни на този етап гласовете. Давай едно там. Аз лично съм много изумена. Ще го видят другите изпълнители. Да. И така, какво следва? Ами, хип-хоп колаборация. Ето. Горе, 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 Туджи. Да. Най-добра хип-хоп колаборация. Да. Тук имаме Мърда Бойс. Заедно с Дринка, това е трапа на годината, Фоиекса, Хейтър, не думай, Били Хопето, Демо, Бревиса, момчетата, с чашите мисля, че е това, ACBG, да. Влади Мъни и Калината, Склад, Грин Год, Сези, Симбат и Умами. Така, реда, братле, може ли? Да. Били Хопето, Марсо, Грин Год, Фо... Не, Грин Год, Влади Мъни и Фо. Не, брат. Добре. Били, Гринго, Марсо, Фо и ACBG. Аре, стига, бе. ACBG последни насякъде, бе. Да. Аз са толкова добри. Значи, Били, Гринго, обожавам Грин Год, Сези и Симбат. Ние сме много близки, много ги харесвам. Тия са много ги харесвам. Искам те да спечелят. Въпреки, че според мен трябва, трябва да спечели Били. Али? Да. Билите, аз пече. И аз мисля, че това е най-добрата си сили. Виж колко интересно. Бреви са от нашия край, Демо е от нашия край. Ей, некога викаха Варна и Бургас, Сарап, градовете. Сега откъде отворим само Врачанилът. Давай. Давай натам. Избягаха гаргите, дойдоха рапари. Видеоклип, мейнстрим. Мигър па. Има? Има ли песни мейнстрим тази година? 2020 е слабичка, но се намериха. А, видеоклип, ние. Добре. Ние, скандал. Але, скандал. Да. Але, але. 100 кила и Водимче в баница, Гери Никой, Сладкаристика, гледай ме, как па не. Даре Екимова и Искрата Апологи, Михайло Филева, Индое, на другия край на свето. Та, бъде Сиреч, се ме уби. След врацаната. Така, реда, реда. Да. Килата, Гери, ние, Дара, Михайло. Не, брат. Слушам. Вие... Как ние, бе? Да, скандал. Не думай. Дара, Михайла, Килата, Гери.
И нататък. Не, защото всички си мислят, че е много лесно, че аз правя редения пъзел. Давай натам. Давай натам. Значи ти го кажа, на килата не го разбраха това парче. Ако мене ме питаш. А, е много яко, интересно. Като клип е интересно много, да. И според мен за клип е много... Много е различно. Много интересен и си заслужава. Така. И отиваме на видеоклип Underground, Сарафа Rock'n'Roll, Homeless, тук Атила е Уърст с... не виждам. Назначение по служба. Благодаря, Жлъч Григора, Егена, Як Юра, Добри времена и Ники Котича. Готови сме, ако не знаете. Аз, братле, ще кажа така. Според мен това е най-добрият клип за цялата година, без значение Underground или мейнстрим, и това е Homeless-а. Абсолютно. Тук клипа е, доколкото знам, на Валери. Оня ден снимахме с Валери нова песен. Страшен. Валери е нещо страшно. Парчета много. И смятам, че са Homeless, Атила, Котича, Жлъча Сарафа. Ами, почти си близко, брат. Homeless, Атила, да? Жлъч, колкото и да си пуснаха да не гласуват хората. За тях хората си гласуват. За да, тях. Да, нормално. И хората си ги подкрепят и това лично според мен е безмислено. Да, после после е Котича и после Сарафа. Айде, режисьор на годината. Сега да видим какво става. Слушай. Слушам. Будабас, Баш Мошън, Котич, Виктор Антонов. Супер щупен. И супер щупения. Сега, за мен най-добър тая година е супер щупен. Тая година. И реда мисля, че е следния. Супер щупен, Будабас, Баш Мошън, Котич, Виктор. Не, брат. Баша, Ники, Будата, Виктор и супер щупения. Как щупения, бе? Това е защото голяма част от артистите, които са номинирани, нямат отношение към тези награди. Когато ти не си ги пуснеш или не те интересуват, после обаче казваш, те са наредени, защото еди кой си гласува. Знаеш ли защо? Знаеш ли защо нямат отношение? Не. Защото във всяка една номинация, проблема на номинациите наши казва, че има повече загубили от победили. Разбираш ли? Човек навсякъде е топ 5. Не, но това е проблема винаги в наградите. Че тук има един победил и 4 загубили. Как и е най-лесно да не агитираш и да загубиш, отколкото да агитираш. А обратно да каза Рик Рос, че когато те номинира да си топ 5 на Грами и на Бета Уърдс, на тяхните, за тях е достатъчно, да. Както на Оскарите. Да, там. Ти не видя ли, че брат Питчак миналата година взе Оскар за първа година? И колко години чака и ония меч. Това е сбъркано само единствено тук. Тук говорим за дебют на годината. Като само да отворя, по принцип не е само дебют, тя категорията е дебют пробив, обаче много трудно се разбира, защото понякога... Пробива става като при нас на седмата година. Да, обаче понякога има артисти, които го кажат за какво условите той, но той наистина за тая година направо влиза с 200. Преди това хората не са го разпознали, но го оставихме само дебют, защото не го разбраха. Кеш Пронто, Симбат, Митака, Джани и Цветина. Така. Битката според мен е между Симбат и Джани и първото място е за Джани, втория е Симбат, след това е Митака, после е Кеша и последна е Цвети. Не, брат. Първи е Симбата, добре. Втория е Джани, третия е Кеша, аре, бе. Цветина и петия е Митака. Вау. Слушай сега. Аз смятам, че най-добрият рапър в България е Джани. И съм го казвал, най-отговорно го заявявам. Но още е рано да е рапър. Да, но е най-добрия. Да. За мен това е най-добрият рапър в момента в България. Особено дали е MC, дали се тая. Аз имам право, това си е, така смятам. Разбира се. Джани. Симбат е може би най-интересното нещо, което се е появявало в рап музиката от векове. За мен Симбат е... Симбат, Грингот и Сези са феномен. Симбата е феномен, заедно с другите момчета не искам никой от тях да бъде подценяван. Та Джани и Симбата, тук става въпрос за голямо бъдеще и според мене никога до сега не сте имали толкова много в дебют на годината, които ще станат. И наистина дебютът тая година е направо, не мога да избереш. Абе, брат ми, имам един въпрос. Цветина като е за дебют на годината, що не е в изпълнителка, в рап? При Йоко и другите? Защото не е MC. Тя е малко по R&B. Тя е по-по, тя Мария Тутова. Те MC-тата са малко, дето са си по-тоя тип. Тя по-скоро можеше да мине
за R&B, но малко не изтигна. Добре. А този топ 5 е на база нашия BG топ 10, който вие почти никога не си споделяте. Сте постоянно на първи места. Верно. Но на довой си го споделяте. Чакай бе. Ама аз поне съм широко скроена. Чай, а Ръда Макъщо ги няма? Ами защото явно не ги разпознават като хип-хоп. А като какво ги разпознават? Ами като явно като поп-поп. Не знам и аз не мога си отговоря на това. Ясно, ще бъдете номинирани на БГ Радио Награда. Тук говорим, копале, за от улицата, искам това тук. Това си е рубриката на 3-5. Иво, така слушате. Тук си ти. Говориме за... Трябва ли да ги спелувам VSA или VSA? VSA. VSA. Да. Тошо Долърс. Да. Кеш Пронто, много пари бе. Кеш Пронто, Хиена и пак Митака. Да. Сега тук има ли гласуване, бро? Да. За първа година за го направихме, година, да. Това беше винаги специална награда. Да, сега го решихме да е с гласуване. Тогава ще кажем така. Кеш Пронто, Митака, Тошо Хиената и вие сега последен. Последни. Брат, Кеш Пронто го позна. Да. Кое? Кеш Пронто го позна, следващия VCA, следващия Хиена. Тошо Долърс и Митака. Митака почти не гласуват за него, брат, защото той не е малко по-различен. Ага, може. Малко по-различен, той не е трап, а хората не се кирна, в смисъл... Ясно, ясно. По-тяпна му аудитория. Ясно. Трябва така да го кажем, но пък е много добър. Митака прави страхотни неща. Връщай, Туджи. Това е другите са специални награди. Другите специални награди, те са най-добро от двата свята. Искаш ли да го... Какво да го преведа ли това? Да. Най-доброто от двата свята трябва да е нещо такива. Като... Трябва да е нещо Боро като... и Мариус, да. И Килата и, да, точно така. И Водимцев. Така си и мислех, да. Специална награда имаме на Code Fashion TV, което... Давам си на Моден Нино за мъж-жена, дали все пак да Гери Никол. Да вкараме и нашата... Да, защото и нашата все пак някаква награда трябва да има и за Гери Никол. Не е вярно, човек. Да, и за Килата, да. Ей. Специална... За цялостен принос на хип-хоп, това е за сърдитите старци. Като някой от дъртите рапъри е сърдит, им даваш тази награда. Тая година е малко по-тежка, но няма значение. То вече няма дърти, да, така е. Вече аз съм от дъртите.